Проследете историята на България и основните събития и личности след обявяването на независимостта през 1908 г. до започването на Балканската война в книгата на Пелин Пелинов, независима България. А това е време на тържеството на предприемаческия дух на Българина и на всестранен възход на нацията. В тази книга ще откриете един разказ за възпламеняването и угасването на една огнена любов между млад офицер и богата девойка. Успоредно с тях са изобразени и драматичните съдби на много други герои от различни слоеве на обществото. Постигнато е автентично представяне на цар Фердинанд, тайните на дворцовия живот и механизмите на властта. Прочетете един разказ за големите амбиции, жестоките характери и дивите страсти от историята на нашата страна в книгата Независима България.